какво ще прави в Щатите, в Швейцария, в Аржентина. В Аржентина предполагам, че би било това да прави. Много В Йордания мисля, че много голямо и забравено от папството католическо население. Иска да им вдъхне кораж. Също, да кажем, поклонническа обиколка. Не би ли почнал веднага от най-светите места? Къде са най-светите места? Израел, Йордания. За малко да стъпите на криво, но вие давате верен отговор. Йордания. Тръгва на голяма поклонническа обиколка точно от Йордания. Иска да първото нещо, което да види е светите места, където е Моисей. И после отишъл и до другите. Чудесно до тук. Сега атакуваме въпрос за 10 000 лева. Вие ще прецените дали ще играете. Те не са сигурни. Да видим. Въпрос. Какви предмети на обща стойност над 50 милиона долара са? Месия, Лейди Блунд и Виотан. Това са скъпоценни камъни, цигулки, пощенски марки, татуи. Скъпоценни камъни, цигулки, статуи, пощенски марки. Като малък събирах пощенски марки. Честно казано, имам няколко пласиора вкъщи. Цигулки. Най-известните цигулки са Страдивариус и най-скъпите. Те са на майстора Страдивари. Кръстени, само че откъде да знам, че примерно някои от цигулките не са кръстени, имат собствени имена. Месия, Лейди Блънд и Виотан. Точно така. Възможно е, според мен. Възможно е. Скъпоценни камъни. Не знам защо, но аз го изключвам като възможност. Статуи. Месия. Една цигулка, примерно, ръковади някакъв перфектен звук. В ръцете на някой перфектен цигулар може да бъде Месия. Да маркирам отговор бе. Цигулки. Игра. Да. Да видим. Класически стани богат играеш. Чудесно. 50 милиона долара. Това според мен е така също ключ към успеха на този въпрос. Да, ключ. Пощенските марки възможно ли да се надказват с черното пени? Възможно е, защо да не е възможно. Точно, абсолютно. Абсолютно всичко от изброените е възможно да е. Цигулката да има име Месия. Точно това ми беше странното, но опитах се да вкарам някаква логика. Страдивариус. Така е. Абсолютно прав си. Марката Страдивариус. И даваш верен отговор. Поздравление. Месия и цигулка, създадена точно от великият Антонио Страдивариус през 1716 година и с оценена на 20 милиона долара. Лейди Блунд е по името на дъщерята на Байрон от същата година. 15 милиона долара. Виотан е името на френски цигулар и тя някъде 10 милиона. Прекрасно се справи. Прекрасно. Силна интуиция. Чудесно. Продължаваме.